Moja сувакарска песен. Симеонова в вилата, бродила там, самовилата, и пияна, и заляна, с книжките си по тюргана, те и заспала непробудно, и защо да ни е чудно? Яде, пие, мързелова, на компютъра Будова, то е нейното другарче, а била е и чавдарче, комунистка от сой род. Но сега се пише роб на Бойко Гербова дружина, ха дружина до Амина. Истината друга е, всяко коледно прасе, сланина има лой мехур, а за Борисов един гол –